Реал Мадрид срещу Барселона, комбинирания 11. Започваме с вратаря Жоан Гарсия срещу Тибо Куртуа. Тук избирам Тибо Куртуа, защото е по-добър. Отиваме към левия бек Кансело срещу Гарсия. Тук избирам Кансело, защото е по-опитният играч. Отиваме към първия централен защитник Дин Хаусен срещу Жерар Мартин. Тук избирам Жерар Мартин, защото за мен е по-добрият играч. Добре, отиваме към другия централен защитник Рюдигер срещу Кубарси. Тук избирам Рюдигер, той опечага е машина. Отиваме към десния бек Трент Александър Арнолд срещу Жул Кунде. Тук избирам Арнолд. Няма база за сравнение. Отиваме към халфовата линия, където става супер интересно. Педри срещу Чуемени. Тук избирам Педри. За мен единственият играч, който е по-добър от Педри в средата на терена е Бруно Фернандеш. Отиваме към другия халф Габи срещу Белингъм. Тук избирам Белингъм. Той печага е просто нереален. Отиваме и към последния халф в средата на терена Валверде срещу Де Йонг. Няма база за сравнение. За мен Валверде е питбул машина, просто е неудържим. Сега отиваме към нападението, лявото крило. Винисиус срещу Рашфорд. Тук избирам Винисиус. Той опечага Вини. За мен е втората версия на Неймар. Просто е неудържим Винисиус. Отиваме към дясното крило Родриго срещу Фермин. Тук избирам Фермин. Той опечага просто буквално едно в едно, не мога да му вземе стопката. Отиваме към централния нападател Левандовски срещу Ембапе. Тук избирам диктатора. Просто нямам друг избор. Сега отиваме и към треньора Ханзи Флик срещу Арбело. Няма база за сравнение. Тук избирам Ханзи Флик. Хора, напишете ми долу в коментарите как според вас ще завърши матча между отборите на Реал Мадрид и Барселона.